всеки ден го виждам, когато приказвам с приятели или с по-възрастни. Това, което е в нас, това е вън. Точно така е. Но в момента тези деца, които преувеличението на проблем, в повечето случаи са тръгнали по лош път. Да. Който излезе лош път. Дали агресия, дали вредни вещества, дали пасивно всичко, във всички посоки на негатив. И тук това е много страшно. За съжаление, това е сериозен проблем. Много надълбоко трябва да влезем да коментираме този проблем. Аз нямам тази компетентност нито да дам съвети, нито да има специалисти, има хора, които биха могли да съдействат и да помогнат. Но най-добрият начин на човек да бъде възпитан в тези изконни норми, човешки и добродетели, на търпимост, на толерантност, защото без това не става. Търпимост, толерантност и компромиси са неща, които много трудно се постигат. Ако си мисли, че вкъщи човек не се е карал, виждаш, има случаи, в които семействата настъпи някаква припирня, нещо се повиши тон, но когато се седне и се говори, се реши проблема. Когато няма умение за разговор. И рядко такива деца успяват да преминат сами през този път, те просто трябва да имат много здрава психика. Да. И ако преминат, се издигат доста нависоко. Защото са преминали по по-трудното имат. Да, така е. Това е също много вярно. Всъщност, почват да крачат самостоятелно и започват да градят себе си. Точно така. Да, нека се върнем към И малко неуместен въпрос. Защо избрахте математическа? Тя ме избра. Така се случи. Аз започнах работа за много кратко време в това училище. Тогава беше Баба Парашкева. Основно училище Баба Парашкева, мисля, че се казваше, за няколко месеца, 2 месеца да замествам колежката, не отсъстваше. И мисля, че като приключи там стажа, приключват нещата. Но директор е там, казвам на директора тук, че при него имало учителка по музика, а пък тук колегата, който е бил напуснал, просто дойде вкъщи на чистачка на вратата, защото нямаше тогава хлопа на вратата, той звъни на вратата и просто, че директора казва, да виж. Точно така. Няма да забравя тази женица, царство небесно, тя почина, но бях много смутена, кой директор. Но там в училището до нас, че трябва директората вик. И разбрах вече, че става дума. Всъщност, това беше и първата ми среща с първия директор на Природо-математическа гимназия, Христо Илиев. Това е човека, с когото всъщност започнах, директора, при който започнах работа. Така се случи. Поканиха ме и аз в интерес на истината не бях убедена какво ще се случи и как, защото първата ми специалност беше музикален педагог в предучилищна възраст. Вече бях започнала да уча задочно и музикална педагогика за работа в горен курс и си я завърших и останах. Така е, от 85-та година за първи път бях назначена, започнах работа, след това съм прекъснала само за едно майчинство, за втората ми дъщеря и от тогава не съм прекъснала. Ако можехте да върнете една традиция от преди години, коя би била тя? Стойностния, качествения, истински, организиран от учениците фест. Ще се опитаме тази година. Да успеете. Защото това е нещо, което поне с класовете, на които съм била клас, нямам невероятни емоции, невероятни преживявания. Това е единствено случай, в който аз съм се качила на сцената и съм пяла. Това беше на фест, на който един уникален випуск от моите випуски завърши. Той, знаете, всеки учител един випуск, който много сериозно оставя отпечатък. Това е випуск 2004. Това е единственият случай, в който аз се престраших да им изпея песен и да им кажа с тази песен, че моят дом се изпразва, когато те си тръгват. Те обаче не си тръгнаха нищо, че завършиха. Доста години минаха, откакто те се завършили. Всеки тръгна по пътя си, но никой не прекъсна връзката. И с този випуск имаме изключителна връзка. Сега ще издам една... То не е тайна за мен. Аз бях много шокирана на първата година. На моя рожден ден пред къщи имаш огромен букет с цветя. И нищо, освен този букет. И една малка картичка, на която пишеше 12-я. И това от тогава до сега 20 години не е спирало. 20 години на рождения си ден аз винаги получавам такива цветя. Случват се такива връзки. Сигурна съм, че всеки колега има такива връзки с учениците си, но с този випуск направихме невероятни фестивали. Хората зад кадър, част от тях са участници в тези фестивали. Аз съм сигурна, че те могат да ви разкажат много за истинската същност на фестивалите. Заряда на горенето, на правенето, на подготовката. Спорове, но не конфликти.
препиране, но не противопоставяне. Всичко в името на това да се случи на сцената интересно събитие, който ще да покаже таланта си. Такъв какъвто е. Всъщност това е много далечни корени, защото имаше преди време, то беше преглед на художествена самодейност. Така се наричаше преди 89-та година. А след 89-та година бавно и постепенно се оформи това да има такава традиция. Друга традиция, която съм е много, много важно да се случва, аз не съм присъствала, за съжаление, на изпращането випуските, откакто съм завършила, но тръгването на всеки випуск е много специално нещо, но по-специалното и по-важното е дипломирането. Защото випуска, когато си тръгва от училище, да, разделя се с училище, но реално получаването на дипломата е финала на този труд, който е вложен толкова години в това училище, пък казват му документ за зрелост. Да. Не знам доколко може човек да гарантира, че е зрял, ще получи такъв документ, но така го наричаме. И това е нещо, което за мен е много важно в този ден. Хората да дойдат празнични, официално облечени, с всичките онези реквизити, които трябва да се случат. Това е церемонията, която трябва да се случи. Тръгването на училище и свършването на училище. За съжаление, в последните години, това и докато аз още бях на училище, виждам много негативно отношение и ми е много обидно, когато на този празник, не само на мен и на колегите, на този празник ние връчваме диплома за средно образование. Това ти е първата основна диплома, която получаваш. Подзапанки, с къси гащи, с маратонки, в изключително неглижиран вид, който не подобава на тази официалност, на тази значимост на събитието. Това, например, като организатор на събитие, винаги ми е тежало, че не можем човек със заповед да каже. Да, дрес кода, точно така, да.